Най-опасният тип връзка е тази връзка, която не можеш да напуснеш. Знаеш, че не е правилно, но пак се връщаш. Болката. Чувстваш се объркан, но един ден ти си най-важният, но на следващия ден друг е по-важен от теб. Постоянно мислиш за партньора. Не можеш да се концентрираш. Изпитваш страх. Ако някой друг не ме обича така. Ако това е най-доброто, което имам. Ако си тръгна от тази връзка, ще съжалявам. И в един момент партньора започва да те наранява, ти се отдръпваш, партньора се връща, ти прощаваш. И всичко започва от начало. И ти всеки път прощаваш. И това не е слабост, това е зависимост. Адреналинът не е любов. Адреналинът е просто зависимост. Мозъкът започва да се пристрастява към този адреналин и го бърка с любов. Ако искаш да излезеш от този негативен модел и ако искаш да имаш истинска връзка, без да си в постоянна въртележка на силните емоции, то менталната терапия чупи точно такива подсъзнателни негативни модели. Менталната терапия работи с подсъзнанието, където стандартните методи и подходи не могат да достигнат. Не работи с симптома, а директно с корена. С експерт менталист се влиза от съзнателната към подсъзнателната част, заобикаля се този критичен фактор, тази бариера, премахва се тази негативна програма и ти в един момент няма да имаш нужда от този адреналин, няма да имаш нужда от тези силни емоции. Ти ще си вече много по-спокоен и ще можеш да изграждаш щастлива и дълготрайна връзка. Просто мислите ще са други, чувствата ще са други и реакциите ще са други. Защото когато се махне програмата, мислите, чувствата, реакциите, модела на поведение се променят. Ако искаш да изградиш истинска, стабилна, спокойна и щастлива връзка, то менталната терапия разрешава точно такива дълбоко наболели проблеми.